YouTube, аз съм Тедио Стоянов и това ми е първия геймплей в този профил. И той се казва Terraria Survival и при мен е Ендърмена, който снима на Don't Star. Четете профила, абонирайте се за мен. О, батякото копия. Няма какво да кажа. Ами, ден първи, къла ни пада, как казвате Дио. Тихо. Добре, И да, имаме чест вече. Но не се чудете откъде имам. Почнаха без да искам враг гъба я изпих. Както вика. Няма да го кажа. Той ще го знае. кой? Ти! Какво съм казал? Нищо. Аре, кажи, бе. Нищо не си казал, бе. Летяща солета ли има? Какво? Да, болен съм за това кашлям, иначе. Не съм правил шапката, не ми пада къла. Става от светята ли? Да. Да, той играе Don't Starve. Да, аз го казах сигурно това 3000 пъти. Ма в този клип не го каза. Каза го. Не го каза. Каза го. После може още един клип и един на Don't Starve да снимам. Теди, Да. избери си едно число от 1 до 4. 3. Добре, значи отивам на там. Ето така набираше ние къщата. За първи епизод си направя къщата и ще спра епизода и следващия епизод ще ходим под къщата ни, отдолу има мина. Миро, само червя се състезаваме, черва ходи и аз копам под краката му. Под това е ла. Това къде е ла? Какво ла? Лази. Смисъл, че ще кажа нещо друго. И какво бе? Нямам цензура. За да го кажа. Нема го кажеш. Точно в моите клипове. Да, нали ти имаш цензура да ми го цензурираш. Нямам цензура. Именно. Не взех онези моркови, защото удари гръм и запали гората. А ти ли я запали или тя сама се запали? Тя сама аз да запалим гората и... и тук има такова за паяци. Ти добре ли си, ба? Аз съм природозащитник, ти... Аз кога съм палил гори? Кажи ми. Кога? Кажи ми, не. Айде бе, Тедио. Какво страх ли те? Кога Да си палил кажеш. гори? Ти постоянно палиш. Ама удари грамотевица този път. Сега грамотевицата обвиняваш. Играеме мръсно, Ти може да си мръсна, ама аз съм чист, капах се вчера. Чист си. Мръсен си като финя. Като братчедите ли? Ония. Като братчеди. Гуцетата. Като гуцетата. Гуцетата. Той е луд, не му обръщате внимание. Я тихо. Ето, има свръхчо. Имам. Силно. И ти имаш. Имам куче, да. Защо? Така пак. Къде си, уе? Не трябва да имаш куче. Аз не ти позволявам. Фък. Go for a yes. Дай. Мри. Атка. То се умря. Ама той аз му умра. Диш. Аз ги трепам и двамата. Monster meat. Вярвам тебе първи епизод колко дълъг ти беше на Къде съм? Terraria? 10 минути. И ти как прераваш колко минути? Лесно гледам.
Ужас, нямам торчове. Ужас, аз сигурно ще умра. Ще взема един от къщата, по ще го върна. Ако пък не... Всъщност ще стоя близо до къщата, където е светло. Аре, стига, бе! Трева. Торч. Само една трева. Трябва ми още малко трева, бе. За какво? Не е за това да си мислиш ти. Да пушиш. Трябва ми торч. Ще направя торч, защото нямам кемпфайрче. Внимавайте от това, пали треви! Че ви запали къщата. Пали, коя съм палил, е? Коя къща съм палил, освен... Запали моята, бе! Сега какво се правиш? Викам се. О май гад! Викам се, хора. Да, ако му даваха по 10 стотинки, аз кога се пазиках. Милионер. О, да. Дай ми мъни, дай ми скъпи. Миро, тук получих някакво копие, батяката. Бия по 12 демича. Аз дали ще издържа цялата нощ с торч в ръката? Не знам, затова ще запаля гората. За да има светлина. Ма тя е много голема светлината, така. Тан-та-та-ри-ри-ри-ан-дан-да-да-ри-ри-ри-дан. Holy shit! Holy shit е при мене. Паднах при очета! Миро, очета! Фък, беге! Ще му убия. При мен е по-гадно, защото тук е по-дълга нощта. Какво да бегаш, бе? Идва ли нещо при тебе? Не, да, дойде нещо. Огън. Огин. Откъде, бре? Какво? Откъде е огън? Нали аз запалих дърветата, бе? Мета, не знам какво правя, затова... Готово. Запалих и саплинг и това. Уи. Зомбите скачат при мене. Слайм зомби! Лили, това направо го... 4 зомбита. Айде ще запаля и това. Лили, Миро, 5 зомбита, майче. Или 4 бяха, не знам. Това е като един от нашия косоружи, такива го има в терария почти. Има само 4 зъбец. Нали, Миро? Да, те не знае какво е тризъбец. Той много добре знае какво е тризъбец. И ако не дропна нещо, скоро ще умра. Той ще дропна това и се пробвам да го запаля. Yes! Не, само не викай много. Стана ме какво да направя? Радвам се, че... It's so dark. What was that? Добре. What is the... О, газ. Май първият клип ще фейлна. Ще умра. Yes! Стана ден. И аз мисля, че ще умра. Какво? Птичка ли ми биеше? Кой? Кой бие птица, бе? Не, мене вече му би птица. Да, на мене повече зомбита ми идват. Аз сам торчове, той ми идва повече. Умря. Церезит. Церезит, аз ще кажа церезит. Добре, аз събирам такова. Момента хора събирам неща, да направя нещо за готвене. Защото като съберете 6 такива и още не знам какво. Да. И хора, сега ще изчакаме да стане ден. Аз търся камък. Добре. Това нека сега ще потърся светлина. Ще потърся нека да го запаля това, да го изям. Че мога да.
Аз... А, Това мисля си влезна в минута. Не ми пука. я какво това дебело? Дебело! Я пик кинг. Пик кинг. Искам да намеря пинки слайм. Ти какво искаш да намериш? Аз искам да намерим камъни. Типа камъни не да намериш. Чак до тук ли е стигнал пожара? О май гад. Пожара е стигнал чак до тук. Я трава. О! Ма ти вече почна ли да пушиш? О, това ще го дропна. За какво ми е? Кое бе? Нека ти. Мер пове. Уху, на мен ми се привижда. Да, привет ли същества? Ами, не знам дали това ми се привижда. Кое? Не, това не ми се привижда. Дали ще го убия? Майко, те дойдеха цялата китайска. О, 2 гил. 2 гил. Няма да фейл на този клип. И аз. Този. Аз фейлнах. Да, ма. Всеки умира. Ама аз направих такова за разпалване. Да, имам такова да се разпалване. Дупка с уста. Ден трети аз ще фелна. Питах ли? Искам да намеря чест. Сега това ще по... Не бе! Ще го дръпна, бе. Това сега всичкото ще го изям. Трябва ми 3 камък. Зяж, бе! Yes! Те ще остават. О, бумеранг. Айде, транзист. Казва още бумеранг, за да намерим бумеранг. Да взема. Трева. Трева. И се смее. Какво да направя? Вика, трева. Аз снимам ли още? Да, аз снимам вече 20 минути. Снимам по 25 минути. Да, хубаво место за живеене. Намерих. Не ми пука, че това му дара. Да, нищо ми пука. Що да ми пука? Именно. Като го убих. Така може да направя Science Machine. Какво ми трябва? Още Слаймчета. Съжалявам за това, ама беше много тъмно и... Аз трябва да ям протеини. Протеини. Протеини Ти да... ядеш само мазнини. Да, бе. Сети се кой да го каже. Ма не. Да, бе, да. Сега с това... Честно ли, човек? Сега с това ще сложим една снимка на тебе. Без, айде. Не съм с приятел, ако го направиш. Спокойно. О, айрон. Ма защо ги имам, бе? Аз трябва да ги спека първо, бе. Кое, бе? Морковите. Седно играш. Яш. Седно играш Майнкрафт, само че в Майнкрафт не се печат морковите. Айде аз ям. Защо къла ми пада, бе? Ред слайм. Вече не ми се привижда, тетка. Вече не ми се привижда. Абе, ти през твоите очи можеш да се привиждаш така. Не му каже нещо. Максимум.
То кемфайр ще издържи сигурно много време. Защо? Що трябва да издържи. Нали е? Ох, как си знах, че точно мене, че му дариш, бе? Ах! Тъпо! Тъпо мазно слаймче. Ще докачим. Това може ли? Ще станеш дебел. Дебел. Аз ли бе? Не ти, бе. Я някакви очички виждам. Уху! Очи! Здравейте! Аз съм... Сега като те убият, че казваш здравейте, Коста. Сигурен си на половината вече... Найт. А, чакай да ти... Yes, платнум! Още в първи епизод платнум! Коинс ли бе? Платнум ор. И както виждате, или не, Някакви сте големи очи бе. или не е платнум. Силвър е. Малка. Трол. Тролфейс. Добре хора, вече тук ще се заселя. Тук ще живея. Това ще ми е дом. Той обича да живее самотния пич. Ох, колко много силвър. И благодаря, че ме гледахте. Точно на 25 минути ми беше клипа. Точно на 25 минути. Вау. Ами, какво искаш? И аз също ще свършам клипа, следващия ще продължа.